предстоят ни два много тежки месеца срещу много, много пари, които са изправени срещу нас. Парите на олигархията. Аз направих недопустими грешки, които за радост се отчитат като успехи сред нашите евроатлантически партньори. Така посрещаме в студиото с тази премъдрост на бившия, вече можем да кажем, премиер, господин Христо Иванов, лидерът на Да България, съпредседател на Демократична България. Здравейте, господин Иванов, и се радвам да се видим с вас в студиото. Вие сте гостували до сега, но не се е случвало в мое предаване да дойдете. В началото ще ви помоля за един блиц коментар на току-що чутото за това, че виждате ли ГЕРБ в следващите месеци трябвало да се сблъскват с многото пари на олигарсите, които ще ли да играят срещу тях? Борисов е наясно, че сега всички хора, които са били мачкани, ще почнат да говорят. И че срещу тях се надига една вълна от хора, които до сега те са ги тъпкали, ритали, плашили, принуждавали да ги обслужват, ходили са им по главата и сега те всички с някои от тях с доста голямо озлобление почват да мислят дали да не си надигнат главата. Това само скобито да вмъкна, че съм обявила като мото на нашия разговор, ще се отприщи ли лавина от разкрития за поръчни управленски модел на ГЕРБ. Казвам го това, защото вие започнахте по това. Възможно е. Илчовски или Лучовски употребяваше няколко пъти една много характерна фраза. Чаках вашето време да свърши. Да мине вашето време. Мина времето на Борисов и той по-добре от всички си знае приятелчета. Помните ли, Борисов, колко пъти в рамките на своята кариера се жалвал колко е сам като куче? Тия негови медийни самооплаквания. Как той нямал приятели, помните ли? И сега приятелчетата изкочиха. Ето тези двамцата, хубавци, това са приятелчетата на нашия премиер. И такива хора. Това няма да е красива гледка, както не беше красива гледката спора между тези двамата. Някой напомни фразата на Кисинджер по отношение на войната между Иран и Ирак. Като го питали кой предпочита да спечели, той казва, че предпочита и двете страни да загубят. Като ги гледаш ти как спорът, някак си не може да застанеш на страната на един или на друга, нали така? Да, това беше използвано от ГЕРБ, за да представи всичко това, като виждате ли някакъв бизнес конфликт между тях, който те са го изкарали на парламентарната повърхност. Това е ГЕРБ. Тези хора те са ги създавали, отхранвали, доили, щавили. Това е терминология. Със своите прокурори, своята НАП, своите кметове. И сега тези хора, като едни, помните ли, Калибан, който възстава срещу Просперо. Те възстават, почват да говорят, да се спъват собствените си неумения да говорят и да изказват истината за ГЕРБ. Скелетите излизат от гардероба. Хлебарките излизат изпод килима. Аз не знам дали обърнахте внимание на една друга фраза на Илчовски или Илчовски. Не знаем къде е точното ударение. Той в един момент каза, само че след време какви неща имате да чуете и да видите. Това, което аз ви казвам, ще изглежда като детска приказка. Не цитирам дословно, но смисълът беше такъв. Това е точно така. И тези 10 години са 10 години на един така зле прикрит криминалитет, който само благодарение на нежеланието на прокуратурата в България не се разплете. Аз за това толкова настоявам на реформата на прокуратурата, защото от прокуратурата зависи, от тая цялата матилка, каквато тя несъмнено е, от цялата тази грозотия, обаче да отдели зърното от плявата, да ни каже къде е истината. И да отговори на въпроса кой отговаря за всичко това. И понеже прокуратурата и при Цацаров, и при Гешев си затваряше очите. Да помните ли Мишо Бирата?
Мишо Бирата, помните ли, да, Ало Ваню, да, да. Та да. Помните ли, Бог да го прости, самия Ваню Танов и неговата борба и за Лукойл? Загина странно от, почина странно от инфаркт. И неговата борба за Лукойл, за истината на Лукойл. Това е нещо, което Борисов обеща публично да ни даде ревизионни тактове и не ги даде. Аз ги искам и настоях да ги искам именно заради Ваня Танов, който докато бях министър, един ден дойде при мене да иска подкрепа. От мене. Аз нямах никаква подкрепа в парламента, никаква сила. И когато този човек дойде от мене да иска подкрепа, да все пък да се направи нещо по отношение на Лукойл. Аз и в памет на него го правя. Тая цялата мръсотия сега излиза. И Борисов го знае много добре. Опитва се да се направи на жертва. Опитва се да се надява, че ще отмине. Два месеца и някак ще мине. Няма да мине. Връща се, всичко се връща към цялата гносотия на неговите приятели, от които той толкова се срамуваше, че дори не признаваше, че има приятели. Действително, много има за разчистване в държавата, защото всъщност тя се управляваше през тия години от престъпници по престъпен начин. Ние трябва да започнем да наричаме нещата с истинските им имена. Ние живеехме в някаква дълбока лъжа. Цялата механика беше следната. Подменяме институциите, концентрира се цялата власт в ръцете на Борисов, който с тези, с които играе белот, с тези, с които си менкат подаръци, момичета и така нататък, дели плячката. Само, че тази плячка е общественото благо на нашата страна. Тази плячка, която те си деляха, е нашето бъдеще, в крайна сметка. Нашето достоинство. И сега въпросът обаче, големи въпрос пред нас е, дали българските институции, дали българската политическа система ще се умее от тези истории всичките, тези мътни потоци, които ще се отпрещат, наистина да извлече истината, да извлече въпроса за отговорността. Аз щях това да кажа, че преди това българските институции трябва да се върнат към изначалната си демократична същност и функция, да се напълнят със съдържание и да започнат да работят. Това е голямия проблем. Което най-лесна работа, защото те са на практика превзети. Ето, виждаме тия снимки. Калинките са разположени навсякъде. Прокуратурата не разследва тези снимки. Прокуратурата не ги разследва. Прокуратурата отказа... Че е възможно при тая промяна очевидна, която да върви... Допускате ли, че тя може да започне изведнъж да стане по-старателна и да започне да разследва? Напълно. Само, че това също няма да има нещо общо по правосъдието. Аз многократно съм го предсказвал това. Момента, в който Бойко Борисов се появява на политическата сцена в България, обществената, хай така да наречем, е момента, в който той се явява при Тодор Живков да му стане доброволен, волно наемен бодигард. Бойко Борисов е виждал как близките на Тодор Живков, неговото непосредствено обкръжение, го жертваха в опит да си купат индулгенция с този жертвен агнец, за да бъдат участници в новото време. Луканов, Лилов и така нататък заговорниците. В момента те с Гешев са в ситуация на дилемата на затворника. Кой първи ще тръгне срещу другия, защото Гешев разбира, че времето му изтича, историческото време и политическото му време. Ние ще го сменим. Добре, но кой това ще не зависи го... само от нас, да, но ние ще направим всичко възможно да го сменим. И той знае, че най-простият начин, и понеже той много сложен начин не може да измисли, е да се обърне срещу Борисов. Това се случва почти като политически закон. Тези, които до сега са обслужвали, калибаните, се обръщат, за да издадат своя проспоро и да се надяват, че по този начин ще си купат билет за бъдещето. Ние като общество трябва да се умеем да не позволим това. Защото това пак няма да има нещо общо с правосъдието. Не успяхте в този толкова кратковременен парламент да закриете специализираните съди и прокуратура. Не, не успяхме. Само на първо четене беше прият проект. Оплашиха се колегите. А можеш, не, искате не, да кажете, на първо можеш. Четене не беше прият. А само в комисия беше. Той не излезе от комисия. Да. В комисията беше, да. Грешката е моя. Той не излезе от комисия. А мислите ли, че ще бъдат толкова оплашени и в следващия парламент?
Ние няма да бъдем оплашени. И как ще се преборите да с мълчаливите поставяме... протести на прокурорите? Ще... Мълчаливите протести на прокурорите абсолютно не ме трогват. Уважавам правото на протест на всеки български гражданин. Уважавам професионалните аргументи. Но когато десетилетия наред се държат като стадо, макар и високо платено магистратско стадо, когато участват в административно организирани мероприятия, само да си бранат статута и заплатките, никога не излязаха прокурорите да протестират за беззаконието в България. Когато видя прокурори да излязат срещу беззаконието, когато видя прокурори да си вършат работата, когато видя един от тези прокурори да се сезира за тези пачки, аз съм ги сезирал и те си затварят очите, да се сезират за действията на Гешев, добре, но... тогава ще слушам техния жален плач по статут, заплатки и работни вие места. Знаете, защото за това става дума. Тяхната система е строго йерархизирана. Имат един грант началник, който ще ви там най-отгоре. Не, съжалявам. Нали, те са служители на Конституцията на България. Няма йерархия, която може да бъде над съвестта на един свободен човек. Когато си приел да бъдеш севернокорейска овца в стадото, тогава аз поне няма да се трогвам. Унесе новината, приказки, че Конституционният съд е... естествено, поредния Мики Маус... отменил фигурата на този специален прокурор, който щял да разследва главния, но иначе ще му е почина. Посмешище. Посмешище. Поредния опит на ГЕРБ да не реформират прокуратурата, да не пипнат прокуратурата, да, някакви неща около нея да правят, някакви извращения да произвеждат. Само и само да не пипнат прокуратурата. Защо? За да не ги пипат тях прокуратурата. Добре, какви са вашите очаквания и надежди? Да ви попитам и вас, защото това е другата голяма новина на деня, че вече имаме служебно правителство. Какви са вашите очаквания и надежди към това служебно правителство? Какво може и какво трябва да направи то? И може би специално да обърнете внимание на министъра на правосъдието, господин Янаки Стоилов. Надеждата ми, очакването е да е кратко, добре фокусирано, добре организирано, да не си надскача ролята. И да стигнем до бързо излъчване на редовно правителство в следващия парламент, което е нашата политическа отговорност на всички политици в България. Разбира се, всеки според подкрепата, която получи, но ние на тези избори ще се явим с готовност да споделим отговорността, ако не бъде възложено от българските избиратели, за това да има управление. Страната трябва да има редовно правителство. Питате ме за господин Стоилов. Стоилов. Да, кажете за господин Стоилов и за това ще ви питам. За господин Стоилов е мой преподавател от юридическия факултет. Човек, който аз много уважавам. Той е парламентарист с опит, човек с принципи. Но, за съжаление, има една точка, в която ние с него винаги се разминаваме. И това е необходимостта от конституционна реформа на прокуратурата. От дълбока реформа на прокуратурата. Аз и до сега нямам обяснение, защо господин Стоилов с такава стръв заедно с Мишо Миков работеше за това БСП да не подкрепи усилието за конституционна реформа 2015 година, извинявам се, когато аз бях на правосъдието. Да, да. Крайна сметка с техните глас. Знаете ли, това, което стана, е, че те изобщо отказаха да влязат в диалог. Което направи ДПС решаващия глас. И всъщност позволи конституционната реформа да бъде първо обезкостена и после извратена наобратно. Отговорността е на БСП. Изначално. Аз, когато най-накрая успях да се срещна с Мишо Миков и с Янаки Стоилов, защото правих месеци наред опити да получа среща с тях. Причаквах ги. Други хора ги причакваха. Те се криеха. Мишо Миков каза: "Ей, господин министър, изровихте земята, за да се срещнете с нас." Наистина изрових земята. Защото въпросът беше ключов. Ако БСП не беше се отклонила от участие от темата за конституционна реформа на прокуратурата, ДПС нямаше да има решаващия глас. И нещата можеха да се случат по същия начин. И сега въпросът е, господин Стоилов, дали е неговото назначение, дали е израз на просто това, че президента Радев не е могъл да намери
друг желаещ за поста правосъден министър. Или излъчва някакъв знак с това. Излъчва политически знак по отношение на ИЧИ, дали от президентството или от Позитано. Надявам се да е и към кого? Просто дали към ДПС, дали към Гешев. Защото вчера имаше една спекулация в сайта Афера, че президентът бил сключил сделка с ДПС за втория си мандат, т.е. да получи тяхната подкрепа, като е отстъпил някакво министерски постове. Аз не знам, вие разпознавате ли хора на ДПС в този състав на кабинет? Аз не твърда, че имам, че всички хора са ми познати. Не мога да разпозная хора на ДПС, но ако ДПС би искал сделка, тя би била точно същата сделка от 15-та година. Темата за конституционната реформа да бъде БСП да излезе от нея и така ДПС да бъде единственият преговарящ. Да се дигнат цената в един следващ парламент. И затова казвам, че фигурата на Янаки Стоилов, който пак казвам, иначе като юрист, той е безспорен като родит, парламентарист, но в никакъв случай не е съдебен реформатор. Симпатия. Вижте, това е един от хората, които смятат, че Конституцията от 1991 година е един обществен договор, който трябва да се брани и да не се пипа. Само, че това е общественият договор на посткомунистическата номенклатура, която се опита през тази конституция да циментира своята роля. И се боя, че господин Стоилов в това отношение е един охранител. Тя просто подсигури по този начин забогатяването си през прехода. Не само забогатяването. Трансформацията от социалисти в запазването на властта си. Знаете ли, има една... Това е дълга тема, но две изречения да кажа. Има една... порока на българското правосъдие извира от конституционното положение, което прави уравновеловка между съдии и прокурори. И създава следователите. Това е така наречената доктрина за единната магистратура, която е разработена в Държавния съвет по времето на Тодор Живков. Рецидивизъм. Много е интересно, защото прокуратурата по Байтошово време не беше част от съдебната власт. Но по Байтошово време те разработват как част прокуратурата заедно с част от репресивните органи да бъдат придадени към съда и по този начин да бъдат циментирани. Това е единната магистратура. И когато единната магистратура позволи нереформираната прокуратура, интоксикираната прокуратура, да токсините си през единния Висш съдебен съвет да ги пренася върху съда, така се създаде основата, фундамента на порока. Господин Стоилов, охранявайки това статукво, статуквото на 1991 година, всъщност охранява един от фундаменталните проблеми на българската демокрация. На липсата на реално разделение на властите, защото прокуратурата и съда не могат да бъдат уравнени. Никъде не са уравнени. Така, ще имаме обаче за напред. Мисля, така че доста, много интересен въпрос. Да поговорим, но интересно, много, да видим иначе, какъв знак се съдържа в това нещо. Нека да кажем нещо ясно. Министър на правосъдието в едно служебно правителство без парламент е просто всъщност, министър на затворите. Така, няма и не може да нищо особено кабинет, да се очаква от него. Освен едно нещо. Освен? Да опита да инициира дисциплинарно производство във Висшия съдебен съвет срещу Иван Гешев. Знаете ли, Иван Гешев се скри. Миналата есен се скри. Но преди това той направи доста видими публични действия, които нарушават етичните изисквания. Подсказка. Само че давността е една година. Ако мине 12 месеца, този човек от тиква се превръща в принцеса. 12-тия час, 12-тия месец. Добре, благодаря. Много хубаво въпросът подсказване е дали направихте на служебния кабинет. Ще видим да инициира дали това ще стане. Благодаря ви, господин Иванов. Благодаря. Надявам се, че и занапред ще се срещаме в нашето студио и ще можем вече по-подробно да обсъждаме точно тая толкова важна съдебна реформа, защото без нея и без възстановяването на истинската кауза и мисия на медиите, просто няма как България да възкръсне и да стане някаква относително демократична държава.